всеки иска да възпита свестни деца, добри деца, които да се справят в живота добре, да си хванат хляба в ръцете, да си имат професии, да си намерят съпруг или съпруга, да се обичат и да се уважават в семейството, да си имат свои деца и просто да се справят с живота. И за да постигнат нашите деца това нещо, ние започваме още от малки да ги подготвяме. И как го правим това нещо? Постоянно им даваме някаква обратна връзка за тяхното поведение, даваме им някакви съвети, насоки, правим забележки, коментари и така нататък, с добро намерение, за да ги научим на нещо и да станат хора, както се казва. Да, обаче по някой път не успяваме това наше добро намерение да го реализираме по най-добрия начин и започваме да ставаме по-груби, по-резки и всъщност нашите коментари, забележки, поучения стават като едни стрелички, които се забиват в душата на детето и то даже някой път не успява и съвсем да разбере точно какво се опитваме да му кажем, но това, което разбира е: аз съм лошо дете, нещо не ми е наред, нещо не правя както трябва. И колкото повече ние продължаваме с тези забележки, с тези критики, толкова повече детето бетонира тази нагласа за себе си и тя с годините вече започва да се разпростира към най-различни области от живота. И какво се получава след години? Нещо, което е много тъжно, че хора, които реално стават успешни в професията си, успешни в семейството си, но те не се чувстват добре вътре в себе си, защото усещането им е, че някакси не се справят добре, че не правят нещата както трябва, че не са достатъчно способни и така нататък. Това е хубаво ние като родители да сме една идея по-осъзнати, когато разговаряме с децата си, когато се опитваме да им дадем обратна връзка за нещо, което на нас не ни допада или смятаме, че не се прави по този начин, че ще е по-добре по друг начин да се свърши, или за каквото и да било друго, което искаме детето да усвои или да подобри в себе си. Защото е наистина важно как им говорим на тези деца и след време всъщност това става начинът, по който те самите си говорят на себе си и е вероятно да бъде и начинът, по който ще разговарят със своите деца. А няма смисъл да се пренасят болката, раните напред в поколенията, като може да бъде по друг начин.